Добро утро, бе, симпатяги. Бях си направила малко покупки по-миналата седмица. Тук имам 2 от Амазон и тук имам от Алиекспрес. Няма как да не уважим братята китайци. Взимах нови къишки за смарт часовника, аксесуари за iPhone, скрин протектор. Сигурна вече не помня, мисля, че и кълъв си бях взела. Хайде да отварим да видим кой е пристигнал. Това, което е на снимката, да си отговаряш. Това нямам представа какво е. Тоест комбинирали са пратките. Протекторчета за дисплея съм си взела. Да, и кълъв има. Така ще си поръчах между другото. Това са и тежичката. Това трябва да са протекторите. Каква къишка. После двумях дали да му взема метална. Викам, първо ще видя какво ще пристигне от тези къишчиците. Ето ги. Още, те са 2 вътре. Сега ще ви ги покажа. Кълъфа, който е доста по-хард от този, който аз си имам в момента. А това трябва да са протекторите за iPhone. Да, това са протекторите. Си взех силиконови, защото са по-хубави от стъклените и не нараняват толкова и не прецакват, не драскат дисплея. Това излишно, да, преминем към частта с яките къишки. Тук имам черна с метално корпусче. А тук имам бледо-оранжево, в смисъл беше малко по-наситен цвета, естествено на снимката, ама нищо сега няма да правим така прадление. Другите 3, които са много подобни като оригиналните, доста яки. Ето таки. Мисъл и на допер са доста приятни, по нищо не може да се каже, че е реплика и цвета е много ме кефи. Исках нещо по-нестандартно, защото аз харесвам такъв тип къишки. Ето е и черната, ето е и тъмно-синята. Ето ги да ви кажа, лично аз много ми харесват. Ето ги. Супер готини са. Даже и след мъничко ще ви покажа как седи. Силиконов кълъв с доста подсилени краища. По-хард от този, който имам аз. Пък и го прави малко по-широк и удобен за захващане. Тук е 10 от 10, както и къишки, ама по-ще давам оценки. Стъклените протекторчета, между другото, бяха доста изгодна цена. Ето ги. Общо взето, ето така се слагат, предполагам, който си е взимал, знае как. Вид, нали, да си предпазиш от надраскването. Колко броя бяха? 5, нещо от порядъка на $2, нищо работа. И това са силиконовите протектори. Ето ги. Аз лично силикона го харесвам повече. Дълги години ползвах стъклени протектори. Не предпазват много добре. Най-си е добре силикона, прави си хубав вакуум, прилепва си добре. Ако естествено се сложи добре. Едно, че трае по-дълго, едно, че не се драска. Трябва да го ровите, да го чувъркате, за да го нарените. Стъкление, като се напука, като се сцепи, седи много ръзо, се телефон, все едно телефона ви е щупен. Платини стъкалца да падат от него. Янайската много време ползвах стъклен протектор. Брутално го изтървах без да искам. Правя получи се изплюска. Направям заполя сърцето и душата и джоба. Оказа, че протектора почти нищо, напротив, заради протектора се е изпраскал. Горе във ъгълчето. Най-обича там да се праскат. Как прозвуча? Как не трябва да сложа цензура. От ъгълчето към островчето и много май издразни. Да, сега ждам и точки. Мотана забравих да отворя и тия. Ще ви отворя едната, тя другата е съща, просто цвета е различен. Ще да е малко по-наситена, ама нищо. Ми трябва квантова физика, как се отваря, искам да ви кажа. Това е идея. Опътване няма ли? Няма. Има на минджи китайски. Разбрах. То модерна работа. Аз пенсионер човек. Но да, ето ги и тук явно и това се дърпа надолу и то се отваря. Аре бе? Да, ето. Да. И явно пак трябва да ги... трябва да пусна ногти. Аз докато го сложа или докато го откопчея, брат, аз сега пенсионирам, сега природа и пак на ново. Нищо. Само при мокренето не знаем как ще, да не жули много. Ще ги тествам. И сега ще ги подам. Ето, свалила съм ги, да видим как са плъзга. Видим тук. Екстра. Видим сега като са плюсни тук. Ти докато го набичиш, братче, тук ударат. Тая къшка е много сложна. Разбрах. Не е лесно. То от егенето. Чай тя сега справя първо, че не ще да влиза муштука. Ето я. Доста яка изглежда. Надявам се да не се скъса. Това смисъл прекалено скоро. Не е зле никак. Сега ще видим следващи как седат.
Ето и по-светлата кришка. Не тракат като цяло, в смисъл няма някакъв луфт. Добре, бия. Ами, докато се сборя да разгадая кое как става, в смисъл и тази е доста удобна. Изцяло еластична, става като гривничка. И тук вече може да си регулирате колко искате да е нагоре или надолу, сега всеки е с различна кита. Оранжевата сега няма да я пробвам. Ако трябва да дам оценка 1 до 10, но може би това ми харесва най-много като цвят. 8 от 10 за тези, а на тази давам 10 от 10. Просто е брутално яка. Протекторчета може би пак 8 от 10. Пък и са доста вътре за тези пари. Лъфа си е 10 от 10. Да, и протекторите те са си 10 от 10. Май това е. Взето това е, което си взех. Подготвила съм няколко видеа отново с анбоксинг за неща, които съм си взела, които ползвам и трябват и при пътуване, и в работа и така нататък. Ако са ви интересни такъв тип видеа, оставете едно палче нагоре, ако пък не, надолу, или бъдете неутрални, както ви е удобно. Съм отекчавала. Оставям ви успешна седмица. Трябва да се работи. До скоро. Бай!